Това е добро! Това е добро, пичове! Опа, опа! Съвсем сме тръгнали по следите на трофейни щуки. Сега ще видим какво се случва. Местото е много добро, обаче е там също. За в момента... Здравейте, щукари! В момента се намираме на едно гьолче. Търсиме предимно трофейни щуки. Сутрешното кълване го изпуснахме, т.е. нямаше такова. Не успяхме да реализираме абсолютно нито един удар. Имаше двама тападжи на гьола, те също не успяха. Беше около нулата. Имаше слона. Сега ще помятаме цял ден, но казват, че вечерта излизала да се храни щуката. Надяваме се да може да ви покажем наистина трофейен екземпляр, да успеем да хванем нещо голямо. Залагаме на примамки от сорта между 10 и 16 см. Сега през деня ще издребнеем, ще потърсим и костур в обедните часове, но предимно мятаме само и единствено за едри щуки. Не забравяйте да се абонирате и да натиснете кампанката. Интересното тепърва предстои. Чао, те штракна как си газил до врат. Ама ти видя ли го? Видям кой да изкука вако. Да направи като си чудия на пазона преди. Ама какво гълъба си е седел на клоните? Гълъба на клоните и той само скочи, взима го и направи вълните на клас. Верно ли е? Да? Сома? Сома, да. Голям. Пиши така. И викаш от скубна гълъб. Скубна гълъба и то потъна гълъба да мина. И после са ловили на гълъб ли? На гълъб. На гълъб фаляха на такова рибка. На рибка на клас фаляха голям. Ето тега рибка бяха. Да. И на тройка бяха го закачили. И той се обмута, има една куга там, така си на желязо. Ага. Тъде тука. Да. И го закачиха там за мутаса. Нещо имаше, не вътре, ами нещо, така си имаше на макар, тъй като дясно не скъса. Да. А иначе... Не мога 50 кварда скъса. Да, голям съм. Голям, 40-50 кварда ще взема. Много големи риби има там. Много... 32 градуса на слънце, като е напекло колата, сутринта беше 0. Дали не е голяма разлика?
32 градуса разлика. Да видим как се отрази на риболова това цялото нещо. Басче. Как била? Уха! Сам аз уйти такива размери. Верно ли е? Как съм сериозно, аз си как че... То си е хубав, хубав пърч. Не знам, аз натиснем с разам, не знам. Много бедно. Повечето, които ги така. Оттървахме капото, уж дойдохме за трофейни штуки, обаче хванахме малък пърч. Сега ще отидем, ще пробваме още други костури и штуки. И след малко се връщаме на истинското занятие. Сега се занимаваме така малко за самочувствие, да хванем по някоя друга риба. Още една бабанка. Охо, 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 башчо, башчо, башчо. Ей, как излизат като басове, човек. Като басове излизат. Охо, то е топалка. То е топалка, махай го, аз това махнах веднага. Сама си ти разнесете. Верно ли е? Аз ти казах, за това слабо да костурим. Охо, ебати костурек. Поредния обеден пърч, хванахме един малко по-голям. Е, това са хубави костури за нас. Колегата, който ни доведе тук, каза, че за него това са дребните. Ето вижте какъв пърч. Басов размер. Тластак. Но за съжаление штуки се още няма. Ще си поиграем малко с тия раирани бандити и след това отиваме да търсим големите штуки. Това е добро, това е добро, пичове. Опа, опа. Тумбак, тумбак. Ще го напъна малко. Глига, глига. Нарочно не си взех костурски такъм, за да не се занимавам с костурия ми, да отделя време само на големите штуки, обаче пък излезнаха наистина хубави костури, които си заслужават. И ги ловиме с 0,50 и деветка фиш на това удреца. Аз съм с 8 грамовата глава, с лидера ми е 0,50, махнах металния пол да не се притесняват. Значи ако бях с лайтърския такъм, щеше да стане страшно. Наистина борбени, раирани глигани са това. Хайде да ги пускаме обратно рибата и продължаваме риболо. Човек, много хубава риба. Вентилатора, фъркат мравки през кули. Ужас! А за сега нямаме успех. Провираме се тук по някакви по-непристъпни места. Вече стана към обяд, шансовете за удар намаляха. Но продължаваме да опитваме, тук сме цял ден. При вечер ще чакаме кълването, е за около половин час и тогава се надяваме наистина да хванем голяма штука. Ще ви покажа какво имам в кутиите през това време, как съм се подготвил. И да се надяваме все пак и да хванем някаква риба. Опитваме се да хванем трофейна штука, при мамките на които да търсим следната, силикони 16 см. Ето как изглеждат. Огромни са по размер. Другото, на което да търсим усърно, са воблерите. Колега каза, че е имал удар на огромна штука близо метър на този воблер, само че е различен цвят. Това е 128 Pointer, взел съм го и него. Слендера, който е също с 3 тройки, има и доста добре се справя с големи риби. Имитация на слънчева риба. Така наречената слънчевка или часовник, която е основната храна на штуката. За сега нямаме абсолютно никакъв успех. Другото, на което я търсим, естествено, са железа, големи клатушки. Това е клатушка, която... Това е пластмасова клатушка вътре с топчета, имитира формата на клатушка, средно между клатушка и воблер.
Тук има различни марки, модели, цветове на блесни. Също без успех. И пробваме и въртележки. От четвърти до пети номер въртележки. Штуката е много кофти риба, защото може един ден да кълве като луда, след това 2-3 дена въобще да не пипа и каквото и да им мятате, да не го удрази. Направихме хубав риболов обаче на костур. За половин час хванах 3 костура, един от които доста хубав, даже 2 бяха много добри. Но не е това целта на занятието днес, трябва да ловим едра штука, затова сме дошли. Водоема държи големи штуки, може да са някъде там, просто всеки момент трябва да се активизират или поне така се надявам и да им скъсаме шортите. Чухме местна легенда за единия от геоловете, на който има огромен сом, който чакал да кацнат гълбите на едно дърво на едни клечки, които са надиснали над водата, и почти цялото село е виждало как сома изяжда гълба. Което е наистина, отидохме на място и видяхме наистина на дървото кацат гълъби, но не видяхме сома. Сега все пак сме края на октомври, началото на ноември и сомовете са се покрили. Та надявам се вечерта да успеем поне един от нас да хване риба, за да може да ви покажем някоя трофейна штука. Ще упорстваме предимно и само на големи примамки, дошли сме за големи риби. Ето закачих нещо с моето... Закачих нещо с моето въже. Ето какво си хванах с плетеняка. Това е... Опа! Много интересно. Две куки. Едната мисля, че е монофилна. Явно това място е перспективно. Ето какво си хванах. Меп тройка. Може би не е скъсано отдавна, защото куката не е ръждясала. И то доста грамотно вързано с хубава карабинка и с фурокарбон дебел. Да. Ако някой си я познае, да пише отдолу в коментарите. Ще му я върна леко отежнена. Хубава блесна. Хубава блесна, сега да видим обаче, че си оплетох тъкъмчето. Преди малко я закачих пак, но скъса. Ще си я прибера. Мамката, която хванах, е с 4 грама глава. Много по-естествено движение придава на блесната. От колкото моята, моята съм я взел за Дунава. Тя е с 19 грама глава. За по-силни течения, да може да сваля мепската долу. Иначе са същите. Номер 3, изключително ловиста блесна, но това е много по-подходящо за плитки места. Постигате дистанция и много по-естествена игра на блесната. Вече си имам двечки. Една лека и една тежка. За съжаление не успяхме да хванем нито една штука. Ще мятаме до последно, до тъмно. Има още трима колеги, които са тук на геолчето, има и тападжи, но днес абсолютно никой нищо. По принцип каза, че поне една-две излизат на ден на тапите, но днес явно сме оцелили куция ден, както винаги става. И ще се борим до последно, ще направим още няколко мятания и потъмно някой път последните изненади стават потъмно. Аз съм оставил така дори 10-15 минути, след като вече е пълен мрак и веднъж наистина хвана хубава штука по този начин. Така че ще се борим до последно да хванем риба. Иначе, ако това видео ви е харесало, знаете какво да направите. Шибнете една глава на червения бутон и смажете към банката. Снимам тоя. Натигни малко аванс. Чао, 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 чао. Чао, чао. Оп.
Малко го оклади. Дръж камерата. Жиба. Ето, ето. Закачи да си направиш кефа. Май как са такова войца, бе? Давай, давай, айди, дай вади я. Джима, аз викам направо май да я дърпам и да, да я вадя. Иди я напава прекалено, защото че не се откачи. Само я придържай. Оп, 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 оп. И баб майка. Чакай, само дръж. Ей, се реча. Котел, снимай, ма. Снимай да се и за кой животно става дума. Идиот, махай с моите риби. Снимай то на клипоще. Ей, ти е то. Хубава трофейна риба. А напред на снимка. Разпъния хубаво да се види. 7 килограма е това. До сега в живота ми. Около метър и около 10-20. И там някъде. Давай, хайде да пускаме по-бързо. Че бая поизтормозих ми при други ки... Раздвижи една напред, я фани за опашката. Вкарай я още. Ще я обаче не ме надо. Я, пусни я, пусни я. Чакай. Вкарай я водата, я пусни. Тя сама се оправи. Чакай. И тя като тръгне сега, а само я придържаме. Давай, остави я, защото малката, а тя е, е там, да, ще стои още. И другата штука. Ето е там, да се види къде е паркирала. Айди, да си, оп, замина вече. Покажи перка. Давай. Тя пак ще обърна корема. Ми тъй тръгна сега. Е, вече, тя замина вече там нататък. Добре, добре, а чакай сега, чай да намира една пръчка да видим.